Приятели, малкият Наполеон със специална шапка. Наполеонка, направена, зашита от мама, с стереопорени топчета. Хайде! Ей, ма тате, много ти отива тази шапка. Утре в детската градина така ще те заведеме. И ще кажеме: ето го малкия Наполеон. Нали така ще кажем? Много си хубав. Много е хубав тази шапка, да? Много си красив, мама. Много ти отива, тати. Страхотен си. Много е шик. Толкова добре ти стои. Ей! Да? И едни мустачки. Хвърли. А майка ти да се труди тук. Да ги шие тия шапки. Специални. Супер си, честно. Много е хубаво. Можеш да си я носиш, мамо, навсякъде. И лятото, и зимата. Ставам с впечатление, татко, че не си доволен от този подарък. Падна. Я седни да я вземи. Я си я вземи и си я сложи на главата. Ако си я сложиш на главата, 5 точки получаваш. Така, до тук добре. А сега на главата да си я сложиш. Не да я ядеш. Че не сме я проверили дали изцяло е... така. Покатери се от тук и кажи са на татко. Айде кажи са стихотворението, аз съм българче. Не го знаеш ли? И колко път ще го учиме вече? Така, до тук добре. Аз съм... Какво си? Ей, Забатко! Много смешно. Едно стихотворение не си научил. На колко месеца стана? До кога ще учи на тия стихотворения? Не можеш да го запомниш ли? Чакай бе, на тебе сега трябва да ти сече пипето най-много бе. Добре, повтаряй след мен. Аз съм... Ти нищо не повтаряш бе. Ама добре си се научил да обхождаш креватчето. Малко ми напомняш на маймунките в зоологическата градина, дето така минават по решетката и просят.